Добре, здравейте в продължението на това ще е Майнкрафт епизод 3 и слънцето залязва за това. Помните, в миналия епизод казах, че трябва ни още едно... Чакай. Не ти трябва. Трябва ли само една гъба, защото ще ми даде дърво, но... О, не! Не знам дали вие чухте това, но аз чух зомби. И скелет! Направих глава грешка. Бързо трябва да намеря... О, не! Те приближават на дърво от гъба. Той е на другия бряг. На... ето, онзи бряг. Лошото му и че ви е на скайп. О, не! Привидява ми се. Ужас. Добре, не е важно. Не е важно. О, но вижте! Гъби! О, не, днеска имам голям късмет. Хора, не знам, имам голям късмет. Добре, аз се връщаме на другия бряг, вижте да си взех две гъбки. Паячко се скри, ужас. Али сега чакай, това не е ли пещерен паяк? О, не. Видях зомби, което ме видя, което аз го видях, след това то ме видя. О, не, ужас. Ужас на кръвните имала. Зомби нападат, ужас. Не. Каква е тази ситуация, дами? О, не, и скелет! Стига! Хора, май това ще е края! Лей, тъпа печка! Що Майнкрафт ми бъгва толкова? Оле, аз трябва да се бягам! Да се бягам! Какво? Крипър! Бързо свърляй всичко! Не! Край! Довиждали, хора, няма никога повече да снимам на Minecraft Survival. Съжалявам, че не ви харесва креатив, но ще снимам на креатива, защото образна ми да не убиват. Довиждали!